тук няма случайни хора, които участват в този формат. Аз съм all in за тези хора, които ще излезат сега за вас на сцената. Затова искам много, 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 много шум. Чуя за Евден Димитров, Петър Йотов, Радо Казасов, Божидар Василев, a.k.a. Дром Боби и Симо. Защото нещата се стават много фънки и не ви чувам.